приятно срещано явление по нашите изложби и така журито. Всеки сам си дава оценката. Готови ли сте? Така, благодаря ви. Виждаме и движение. Трябва да видим движението на курсото. Браво. Така, резултатите ги научите после, тъй като трябва да сравниме мненията на журито, така че отново може да отиде и да изчака резултатите към края на изложбата. Благодаря за изложбата. И в книга влиза един малък мъж с един американски Стафършир, една много интересна окраска, бяло и черно. Моля, книга, извадите ръката. Извадите ръката от жълтото момче. Ето сега, уважаема публика, съдията ще прегледа захатката на случото. И след това ще види дали има това престъпие, тъй като това е много важно при мъжките кучета. Така, по сценарий сме предвидили няколко конкурса. Един е за най-лакото куче. Имаме само 6 купички обаче. Другия е конкурс за двойки. Нататък, давайте, продължавайте. Следващия е Астар. И двата минаха. Добре, тогава. След като са минали двата, да влезе Акита. Върнете си на колко да успеете след това кучето. Така, следващата хита, номер мой. Кой номер?
Моля. 25,7 естети, това е номера. А електрик як е правил тези номера? Смятам да обявим конкурс за най-високи научи. Браво, Дмитрий, ще направо. Все подадем чаша. Да, ако на някой да се пие вино с гърба ми има някакво около 20 литра, се шматкат и чакат някой да ги клъпне. Как се шматкат и чакат. Тези ли зак? За кого право да зачкате ги на кучето? Да, стойка пред купичката стои без проблем. Номерка. Да. Е така. Да ни откупваме. Ринга Сибирско хъски. Обърнете внимание на окраската. Доста хора не знаят, че тази порода може да бъде даже чисто бяла. Така че това е една съвсем стандартна окраска. Искам да ви кажа, че последните няколко години в България се произвеждат кучета от порода български, които са победители на европейски, които са равен това. Нека да аплодираме Николина и в нейно лице всички производители на кърчи в България. Да. В Рига имаме едно бебе, амаче бебе. От породата Чилански Вългода. Сестера на тези кучета е Володя. Гаро Романо за една година успя да внесе много кучета от тази порода. Все пак това е тежка порода за гледане и за възпитание. Но когато има любов, всичко е наред. Нека да аплодираме Гаро и новите любовна порода България. Журито, може да покажем следващия. И така, руския вторая партия. Също предпреден за конкурса на негово куче. Обърнете внимание, нейният водач е с прическа и брада. Точно така, както са били водачи на тези кучета в тази картотия. Нека да поаплодираме. Как няма да е когато казва да е русак? И така, това са нашите бебета.